Здравейте, мили хора, аз съм LSDK и продължаваме само 2070 сингъл мисиите и предпоследната от сингъл мисиите, Monumentality, трябва да построим, т.е. да заселим островите с 5000 Eco Executives, 5000 Tycoon Executives и 2500 Genius и да построим трите най-важни сгради за всяка една от класите. Така, нека да започваме, не губим време. Ще бъде по модел от старите видеа. Ще ви покажа къде какво ще построя. И след това ще прекъсна и ще се върна отново на важната част. По-важното е, че обикновено тази мисия минавам, като две от класите са на един остров, тайкуните и екосите. И там има лека закачка, която ще ви покажа по-късно. Така, нека да започваме. Добре дошли. Така. Trimaran ready. Please order received. Your order has Trimaran ready. Trimaran ready. Loading dive routines. Така, това е единия остров, който ще заселя. Island scan in progress. Loading information about fertility and distribution of raw materials. Как ти ще дойдеш тука? И трябва да е другия остров. Хайде бързичко. Нека не се разтъркаваме. New island located. Така. Registering mainland. Ето това ще е островът. Не, това не е правилния остров. Мисля, че това ще е правилният остров, на който ще построя. Да, точно тук е. Хайде, ла, приятелю. Само да видим от коя страна ще е входа му. Мисля, че тук ще е най-удачно. Това време едно ще го пратим на лека разходка. Да открием и другите играчи на картата. Добре. Хайде две. Това ще бъде ето по този начин разположено. Сега да видим кое ще започнем. Имаме ги три тераси. Ще започнем с тайкуните. Разбира се. Я. New buildings available for construction. Така. Ти си тук. Locating island. Сега имаме всичко най-важно. Нека да сложим някоя рибка да се хванем. Че след малко моите мили жители ще се разбесуват. Добре.
Registering energy shortage. Да, да, знам. Tilda Jorgensen, welcome to the cooperative. Do you want to make a new start here too? Okay. Един перфектен начин. Строене, затова много обичам тайкуните. При тях замърсяването е брутално. Грешка. Scanning unknown coast. Тук ли? Ети уже. We don't live in the Middle Ages, and Tilda Jorgensen. Welcome to the cooperative. Do you want to make a new start here too? Хайде. Ако другата тукличка трябва една да бъде построена. Извадена на показ. Няма електричество. Добре. Locating island. Hello, my name is Professor Davy. We at SAAT are really looking forward to a constructive working partnership with you. Добре, Davy. Се си плям, много приказваш. Кати оти тука. New island coordinates acquired. Поменено. Ето тук. Scanning unknown coast. Добре. New island coordinates acquired. Всеки път много се заигравам с тези неща. Registering eco balance degradation. Това е много важно да го оправите в последствие. Екобаланса. На всеки остров, на който отглеждате някаква култура, трябва да бъде с перфектно... с перфектна екология. Останалите острови нямат никакво значение. Там, където произвеждате разни суровини, не е особено значение каква е екологията. Но, когато имате е хубаво да си набавите изчислителните от техниците да се набавите нужните суровини, за да не гръмват тези реактори, защото става много зле положението. Целият сектор бива унищожен. Не точно унищожен. Не е приятно, да. Construction opportunities expanded. Да влезем в положителния баланс. New island located. Добре. Нека с тебе. Scanning unknown coast. Тъй като трябва да има търговия. Още малко тук ли?
това няма кой знае какво значение, тъй като след като построите важната сграда на тайкуните, всичко ще бъде построено наново. Така. Scanning unknown coast. Scanning unknown coast. Ще произвеждам алкохола. Negative environmental influences reduce fertility. Хареса колко е подредено всичко с тайкуните. Нещо не го измисли както трябва, но след малко ще бъде разрушено и построено на друг остров. Scanning unknown coast. Хайде и напишете да оправим. New island coordinates acquired. Ето напитките, добре. Добре, добре, давайте. И след малко ще имаме и... I've been expecting you. Rufus Thorne, Global Trust. Къде си, приятелю? I can see we have things in common. Нека да изкупим всичко от тука. One does want to be prepared for all eventualities. Don't you? You're a born salesman. Да изкупим всичко и от Дейви. Яна остана, някъде ми се губи. Do you have a scientific interest in our technology? Okay then, the scientific council is waiting for me. Обикновено Яна тука сиди. Не е тука този път. И тука не е. Warning. Production halted. Ето я. Your vote for the principles of the ecos brought you to our attention. By looking for something in particular? Shake on. Ето е моето момиче. Тук си право. Нека да построим още някоя къщичка. И да ги пускаме да се апгрейдват. А, къде си? Registering new population class. Така, лек апгрейд. Добре. И ще поръчаме бетон да идва. Нека да ги построим тези.
после ще ги преместим до туклите. Нека да видим какво трябва да се построи още, как сме с рибата. И трябва да сме добре с рибата. Перфектно, с алкохол сме добре. И продължаваме с строежа. Вече познатата схема. Така. Добре. Това ще е за момента, докато достигнем нужното ниво, за да построим и останалите сгради. Добре, движим се много добре за момента. Нека да видим какво трябва да построим сега. Добре. Така. Един екстрактор мисля да сложа. Че на тези корица име много чисто тук. Ще протестират известно време, но няма какво да направя. Сложим в тебе. Да. Добре. И две. Така. Добре. Мисля, че се движим с бързи темпове напреде. И още един инструктор се събере ли тука? Не. Така или иначе трябва да има депо. След това всичко това ще бъде разрушено. Малко съм настинал. Така, апгрейдваме ли се? Апгрейдваме се. О, виж какво имаме тук. Не. Стой там. Добре. На пясъчни екстрактора. Хубаво е да ги поглеждаме двойно, защото виж какво се получава. Доста неприятно. Така, тук имаше една мина. Другата мина е ето тук. По-бързичко. Добре. Път. The company expects you to take care of this matter. Разбира се.
Така, 4 тона алкохол, ликър. 4 ли беше? И както пее Ози Осборн в една своя много хубава песен. With wine it's fine, but with liquor it's quicker. Или беше with whiskey. Бе, не съм много убеден в момента. Така. И продължаваме с строяването на къщи, данъкоплатци и така нататък. Трябват си тези хора. Каквото и да си говорим, някой трябва да плаща данъци. What can I tell Director Bane? Your value to the company. Браво на мене. Връщай се. А, не, не се връщай. Ела да видим какво има тук за продажа. If you're looking for a little support, you've come to the right place. Global Trust Inc. The company always has a certain amount of goods on site. Добре. Нещо интересно. Но сега не. The board is most interested in your progress. You'll find what you need. Скоростта исках. Аз така или иначе нямах достатъчно лицензни точки. Охо, ще дойде. Сега ще бъда натоварен яко. Добре. И да почнем производството на бетон. Energy supply inadequate. Ток. Искам да видя тока. Айде. Имаш пъдове. Добре, имаме и ток. Сега ще имаме и къщи. Тук мисля, че само с добавянето на захар и ще отглеждам техници. Това ще бъде един доста сериозен производствен процес на този остров. Реално погледнато, всеки остров ще бъде зает за нещо. Почти няма да останат. И ще се видим след малко, когато трябва да покажа нещо повече. Така, здравейте отново. Да покажа само няколко неща междинно, тъй като следващата стъпка вече ще е напълно завършване на мисията. Така. Ето къде съм развил двете раси или класи по-скоро. Тук са тайкуните. Ето тяхната сградичка. Стигнали сме вече за стоиността 5200. Остава ни единствено еко екзекитив стигне 5000. А всичко останало е познато и лесно. Развили сме се добре. Навсякъде, където може, е построена къщичка. Тук
тук също имаше построени къщи, тук още нека да ги сложа. Така, нищо няма да се промени в момента. Така, тук са и нашите мили епоси. Ето къде съм развил моите мили техници. Така, една позната схема, цъкъръка, цъкъръка. Така, отясно ми, тук навърха една шапчица. Ето я и невероятната сграда. Принципно, построявайки тази сграда на техниците точно, мога да построя къща навсякъде, където си поискам. Ето. Това важи обаче само за сградата на техниците. Другите две сгради имат обхват. Тази и тя има обхват. Така. Ето къде се развива, къде правя паста, хамбургери, разни такива буклуци. Тук съм си цъкнал един дам. На всеки остров, който може съм го направил, без е този мисля. Тук имах за кратко, не много за кратко, почти през цялото време на играта, която сигурно ми отне до тук 9-10 часа. Тук имаше... Този остров го бях направил изцяло за снабдяване на електроенергия. Имаше малко за производство на пластмаса. Но нещо гръмна. Рече бам и острова стана токсичен. Тук произвеждам злато. Ето сега да покажа само. Ето накити, ето фармакология. Transport of goods on trading route. Negative. От тези подобрители, които имат продължителност половин час. И в момента всичко бълва на пълни обороти. Мисля, че те не са много доволни все още. Напълно доволни са, задоволени. Браво. Така, продължаваме нататък. Тук е изцяло снабдяване за епосите. Чай. Тези здравословните храни. Тук има за производство на биомляко. От тук носим плодовете за производство на биомляко. Тук също произвеждаме суши. Тук са шампанско и трюфели, които ги карам тук, те трюфели, и те произвеждат ето тези лъкшари мил, луксозна храна, гурме история е тук. Така, това вече го пояснихме. Тук единствено купая злато и го карам на този остров. Още минем под водата. Ето гледайте каква мизерия е тук. Мисля да дигна малко екологията. Warning. Production halted. Туби. Веднага цъкаме една. Хоп. И ще бъде веднага заредена. Готово. Така, сега и тя ще произвежда туби. И там масло ли какво е? Така, минаваме по водата. Водата, положението е малко по-сериозно. Извинявайте, малко съм болен. Много е кофти лятото, да се разболееш. Тук всичко е стриктно подредено, всяко местенце е заето плътно, почти няма празно място. Ето тук има за електроенергия, случи че ми потрябва. Това е едното място. Тук произвеждаме диаманти и всякакви други неща. Ето и диамантите. Ето и неуроимплантите. Гъби. Яко електроенергия.
хубаво е да се запасите с разни, ето е такива подобни, защото са много полезни. Така, следващия подход. Inefficient trading route. No goods available. Да, знам, това ми се показва, защото е препълнено. Този остров използвах единствено за да направя геотермалната електроцентрала и да предавам електроенергия до острова на техниците. Така, тук също имаме леко производство на диаманти, както гледате острова е абсолютно запълнен и няма нищо, няма място за нищо друго. Така, продължаваме тук. Яко водорасли. Ето тук. Registering decline in overall population health. Добре, има водорасли. И още едно островче. Доста съм се разширил. Този остров си нямам на идея защо съм го взел. Така. Тук какво произвеждаме? О, това ми е острова за уран, който спомагаше за зареждането на уран на централи. Ето тук други. Производството на напитки вече тук. Спомагаме какви се водят там. И това е в общи линии. Така нека да покажа как би трябвало да стане тук. Добре. Почваме и постепенно унищожаваме абсолютно всички. От този клас. Transport of goods on trading route. Negative. Нека да покажем. 5200 си остават, те продължават да се апгрейдват. И сега почваме и строим само екоси. Една концертна зала ще сложим ето тук. Обаче няма да хванем всички, но добре колкото хванем. Registering need for leisure facilities. Свърших материалите. Warning. Production breakdown. За вас е ясно, че имате нужда. И ето веднага екоработниците се взимат в ръце. Тук се остава 5200. И warning. Така, supply of leisure facilities inadequate. А докато работниците се апгрейднат до employees, до инженери и така докато стигнем 5000 от тези. Пъти ще е дълъг, тъй като непрекъснато нещо почва да липсва. Ето веднага на секундата почва да се обаждат липсите, така че ще включа малко преди да станат тези приятели 5000. Така, ето ни на финалната права. Остават само 66, т.е. 56 работника, Eco Executives и работата приключва за нас. Само трябва да проверим дали всичко е готово. Така, вече обясних много неща, кое как се случва. Добре. По-бързо да дата. Така, това беше преди малко, включването беше особеното за
съвместяването на двете фракции на един остров. Ето, както виждате, силно съм ги урязал тайкуните вече, но проектът продължава да им съществува. И така свършва тази мисия. Благодаря ви много за гледането. Остана една последна мисия от сингълите и след това Continuous Game, която ще продължим много дълго време. Така че всичко най-хубаво от мене и до нови срещи!